Отново като декоративен елемент се използва кадифето. Подякетата и саката се носят прилепнали рокли, панталони и поли от стреч, пак с кадифените декорации. Костюмите от стреч са обогатени или съчетани с диагонално моделирани кадифени панталони и поли, които преакцентуват върху тялото. Пълна свобода на въображението, усет за цветовия лукс и нагласа за грация и красота, чийто извор е в самата природа. Навярно, това е най-характерното за финала на есенно-зимната колекция на Мияке за 97-98, чиято последна тема е озаглавена «Призми». Както отбелязва самият дизайнер в своето писмено послание до зрителите, до своята публика, официалните облекла като тъкани и като форми са издържани в целия спектър от брилянтни цветове. Тук багерите са издигнати в ранг на истинска поезия и емоция и сякаш танцуват върху повърхността на дрехите. Това се постига като се комбинират традиционни и нови индустриални технологии. Това е един колаж от традиционна ръчна работа и съвременно високотехнологично шивачество, а ефектът е дреха за утрешния ден. Тази тема, наименована призми, и Сей Мияке изцяло е освободил въображението си. Материите, от които са изработени моделите, са куприна или шифон с апликации, вълнени или кадифени. Вследствие на това всеки един от моделите е уникален. Създава се впечатлението, че моделът е конструиран от едно цяло парче плат, което е кроено единствено на местата, където е абсолютно необходимо. По този начин се постига максимална свобода на силуета и материите падат леко по тялото, следвайки естествените му линии. Шапките с крила са направени от непромокаема хартия.
Творчеството на Мияке е поредното доказателство за вдъхновяващото значение на материите за облеклото. Повече за него ще научим от епизода на популярното английско модно предаване «Планета мода». Той е уникален, защото изработва дрехи, които се оценяват за това, което представлява. Не за това дали отговарят на последните тенденции. Те са извън модата, не се съобразяват с линията и се носят с години, докато другите дрехи живеят седмици. Тази колекция се използва отново отличителният знак на Мияке от вдъхновението от оригами плисе в прости и свободни форми, които по-скоро загръщат, отколкото очертават тялото. Той е текстилен инженер с научен подход към изобретателността. Материите са проектирани и произведени, за да вдъхнат живот на дрехите. Текстилната империя на Мияки не се субсидира от печалбите на парфюмерийната индустрия, нито произвежда версии на основните сезонни дрехи. Но за разлика от много други новатори, неговото влияние се усещало рядко в централните магазини. Изключение направи миналият сезон, когато се възприе повсеместно плисето, вдъхновено от колекцията му надиплени плисета. Дрехите му стават съвършени с душевността и въодушевлението на манекените. В лансираните от Исей Мияке облекла за пролета и лятото на 1998 година отново изпъкват концептуалните му решения. Отново намира потвърждение философията му за формите, които са плод на богата творческа фантазия и отлично познаване на анатомията на човешкото тяло. Гледайки тези прекрасни произведения, човек логично започва да ги сравнява с съвършенни пластики, с изумителното скулптурно изкуство. И в тази колекция прочутия японски майстор на драпираното изкуство не крие пиетета си към Мадлен Вилне, която преди десетилетия създаваше съвършени рокли, заимствайки и развивайки античния маниер на създаване на изящни дипли. Предлаганите облекла отново потвърждават нестихващия интерес на дизайнера към стичащите се по тялото форми и материи, към художествената интерпретация и неконвенционалния стил в конструирането на дамската дреха. Синтезът между необичайната форма и човешкото тяло е необикновен, запомнящ се и провокиращ въображението. Показаните модели са в състояние да ни накарат за пореден път да вникнем в творческото и естетическото кредо на стилиста, да осмислим философското му обяснение на приликите и разликите между човешкото тяло и неговата дреха, да прозрем изумителния резултат от сливането и взаимното влияние на културите от изтока с културите от запада. Автентичността на формите, въздействието на оригиналния релеф и свежите драперии наистина издигат Мияке в ранг на дизайнер-чудотворец, както и като един от най-оригиналните и свежи художници на нашето време. Nothing really matters.
Безспорно свидетелство за голямото признание на таланта на Исей Мияке са неговите награди и отличия. Сред тях не можем да не споменем призовете на Клуба на японските модни издатели и на Съвета на модните дизайнери на Америка, както и това, че е офицер на Френския орден на изкуствата и науката, че е доктор хонорис кауза на Кралския колеж за изкуства в Лондон и че е кавалер на ордена на Почетния легион. Голямото дарование на Мияке е и, навярно, сред най-убедителните доказателства за художествено-естетическата природа на модата, както и за това, че съвременният дизайн е немислим без най-новите текстилни технологии, без експеримента и свободата на творческите хрумвания. Това беше за днес. Симпатията е взаимна. Благодаря за интереса и до скоро виждане! La música.